Айде се. Почваме отдолу. Най-долу. Езерото бай. Айде се. Виж. Тим Чоу. Вчера убих един ангел, днеска ще шмъркам праха му. Както казват в махлата по-надолу, ънада му. Там дори през ден е като вечер тъмно. Едерето с баквуци просто няма дъно. Сватби по 3 дена, килограмите злата. Баби продават хероин в задънената улица. Приказки за игра носят се от уста на уста. Ако искаш да се увери сам, просто ела. За някой вкъщи, за другите е циганска махла. Нещо като малка джунгла в цивилизацията. Тъмън преминахме през приватизацията и следва пак стегнация на българската нация. Аман от комунизъм, аман от демокрация. Корпорация от улична организация. Шива местим какабец, много галимация. Щото се пак Варна, широк център, how do you feel? И в двата мола отварям бар, некрофил. На нас Кира не е кмет, на вас цар ви бил. Дивиза ни е кил-гил, кил-гил. Мамо, защо така с държава родима, в която някой да ме тъпче в моята родина? В Кайсиева градина гледам грозна картина, в кленче досадно как живота си отмина. А малко по-нагоре над Бурлекс, Владиславово и ядрена бомба да пусна ще изглежда ялово. Не ме интересува кой какви игри играл, но там не веднъж всеки боя си е ял. На 12 е майка, на 13 има второ, на 14 години чака третото скоро, на 15 развод, после създава нов живот, а на 16 вече губи бройката на своя род. Мамо, защо така с държава родима? Втори път те питам, не дей гузно ми кима. Държава, в която на съпротива не се отива. Българи на бачка, колкото да не заспива. Държава ревяща, толерантен да бъда и не ми дава правото сам да ги изпъда. Ей, подсенките на мрака върлува страшна тумба. Задружни и сплотени, както са Тимон и Пумба. Запознайте се в Максуда с циганския строй. Те се циганен, жената гладен, децата е той. В обстановка, дето черна врашка вади карти таро. Липса само изтънчения глас на Тони Тостораро. А в Казани разпилени, ровят роми изпилени. Превръщат се в демони от паралелните вселени. Заредени с адска злоба да откраднат тея жици. А дъщерите им на 12 стават любовни жрици. Нищо бърче вас, просто шива правя на смъртта. Шак се правя, приготвил съм ви голям харпун, ама стига с майтапи. Положението е сериозно, когато станат повече от нас и ще стане грозно, защото проблема е такъв на ромската прослойка, че не знаят как да ограничат своята брока. За моя кратък коментар рими съм нагласил. Приятен ден от мен до следващия. Ванго Васил.